Тя е родена в Херат, Афганистан, през 1987 година, по време на политическа нестабилност и конфликти. Тя израства под управлението на талибаните, когато достъпът до образование е изключително ограничен, особено за момичета. Въпреки тези предизвикателства, семейството я насърчава да учи и в крайна сметка тя става една от първите жени, изпълнителни директори на ит-компании в Афганистан. В Хератски университет тя изучава компютърни науки, където страстта и към технологиите се засилва, въпреки многото социални и културни бариери. През 2010 година, на 23-годишна възраст, тя се основава Afghan Citadel Software Company, ACC, превръщайки се в една от малкото жени предприемачи в технологичния сектор на страната. Макар компанията да се фокусира върху създаване на софтуери и решения, тя има и по-голяма мисия – да овластява младите афганистански жени, като им осигурява достъп до дигитална грамотност, техническо обучение и възможности за работа в сфери, традиционно доминирани от мъже. Тя също така е член на борда и президент на Digital Citizen Fund, бившата Development Annex Foundation, неправителствена организация, посветена на насърчаването на дигиталната грамотност с цел овластяване на жени и деца в развиващите се страни. Тя участва и в консултативния борд на Forbes School of Business към Ashford University, Resolution Project и Global Thinkers Forum. Една от инициативите, с които тя се гордее най-много, е създаването на афганистански отбор по роботика за момичета, група тийнейджърки, които печелят международно признание с участието си в световни състезания по роботика, въпреки че се сблъскват с редица препятствия като откази за визи и заплахи от консервативни групи. Нейната работа получава признание по целия свят. През 2013 година тя има честта да бъде включена в списъка на списание Time за 100 най-влиятелни личности в света заради смелостта и иновациите си. Тя също така е носител на наградата Tribeca Disruptive Innovation Award и продължава да се посвещава на ментурство и вдъхновяване на млади жени в региони, засегнати от конфликти. Дори след като е принудена да напусне Афганистан през 2021 година заради нарастващите заплахи от страна на талибаните, нейната мисия не се променя. Сега, базирана в САЩ, тя продължава да подкрепя афганистанските жени дистанционно чрез дигитални инструменти и образователни платформи, доказвайки, че технологиите могат да надхвърлят граници и политически бариери. Нейното пътуване отразява силата както на формалните, така и на неформалните умения, техническа експертиза, лидерство, устойчивост и застъпничество в преобразяването на човешки съдби. Тя работи за това хиляди момичета в Афганистан да отворят съзнанието си за едно различно бъдеще, показвайки, че образованието и технологиите наистина могат да бъдат революционни инструменти за промяна.